Имам бърза гатанка и за тебе, пак ти позна предишния път, ама сега ще те видя. Майка ти не знам, тя майка ти е тук и слуша, видим дали ще ви познаете. Ели, слушай сега внимателно тук и ти, ако можеш да му помагаш на него. Ражда се голямо, умира малко. Що е то? Сега този път, Манян, няма да мога да познае, сигурен съм. Ражда се голямо, умира малко. Да. Шперен, как мисли? Тата няма да познаеш този път. Миналия път познавам, а този път няма да можеш. Това помисли са аз. Айде, няма ви разконцентрирам. Мислете. Другото беше много лесно. За тебе мога да е било лесно. Ражда се голямо, умира малко. Умира малко. Животно ли? Не е животно. Нещо да... Може ли да го фана? Смисъл. Можеш. Нали знаете, ако не познаят, който го напише верния отговор, ще му харесам коментара, за да могат да знаят хората кой е верният отговор. Ако не, да се помъчат малко. Предавате... Хляб. Не е хляб. Ти го изяждаш хляба. Тогава малко да? Добре, друг е отговор. Ясно. Предавате ли се? Предавам се, не знам. Не знам. Ти ли предаваш ли се? Пица! Бе, не е за ядене, ти само за ядене си мислиш, бе. Пица, салам, кашкавал. Панявам се. Айде. Който го напише верния отговор, ще му харесам в коментара. Да. Добре. Айде, Айде чао. да видим. Помогнете ни, приятели.